Тази е голяма, да, снимаме краставиците. 20-26. Тая е една от големите. Още не е пораснала. Тая не е лоша. И тая не е лоша. Тая тук отива вътре, както каза шефа. И тази отива вътре, показвам. Значи до тук са 20 см на пета. Тук още е много долу. Тук и те растат. Тук също растат. Тая е някаква много интересна. Надува се като детско балонче. И тук има още една, това са корнишони. Я тях нямаше да бъдеш. Ето. Не трябва да бъдете. Защото ще да ме буде мене. Няма остатъчно. Имаме другата, искам да държим също. Готово си. Дръж си. Има салата. Тая година краставиците са много добре. Миналата година беха дребни, тая година пораснаха. Там долу още една се скрива, дето расте. Просто само съм ги засадил и нищо не съм им правил. Сложихме тези въженца да се катарат по тях, те се катарат навсякъде друго, но не по това го. Хвърля се по дървната част. Това е тук по дървната, даже май се е сгърнал надолу. Това мина тук отгоре. Бива доволна. И домати ще има, даже тук леко почва да се зачервява.